Благ е Господ и праведен. Да, милостив е нашият Бог. Господ пази простодушните, в беда бях и Той ме избави. Когато си в беда, търси Господ. Той може да те избави, независимо в какво положение си. И виждаме, че Господ е благ и добър. Също така виждаме, че Господ е много милостив. И хора, които се осмеляват да казват защо Господ допуснал това в живота им, защо Господ направи така, защо Господ им праща това и болести и не знам си какво. Това не е вярно, това не е от Бога. Защото вие живеете и спите в греха, спите с греха. Вие прелюбодействате и правите разни развращения и после се чудите защо идват върху живота ви болести и защо идват върху живота ви такива неща. Вие отваряте врата на противника и противникът има правото и достъпа вие да бъдете под негов прицел. Защото когато той има грях някъде, той се радва и има пълното право да разрушава, да краде и така нататък. Четем, че Господ е милостив. Четем, че Господ избавя тези, които са в беда. Господ пази простодушните. В беда бях и Той ме избави. Ето виждаме, много пъти ми се е случвало, когато съм в беда, Господ да ме избавя от всякакви такива неща, които са против живота ми, неща, които искат да ми навредят. Върни се, душа моя, в успокоението си. Също така можеш да говориш на душата си, защото Господ постъпи щедро към тебе. Ето виждаме колко Господ е добър и постъпва много щедро към нас. Ние нищо не заслужаваме, но Той е добър и иска да ни покаже, че ни обича, като свои деца, понеже си избавил душата ми от смърт, очите ми от сълзи и нозете ми от подхлъзване. Затова ще ходя пред Господа в земята на живите. За всичко аз повярвах, за това говорих. Много бях наскърбен, в тревогата си рекох: всеки човек е измамлив. Що да въздам Господу? Или що да дам на Господа за всичките му благодеяния към мене? Ще взема чашата на спасението и ще призова името Господно. Ето виждаме, че ние трябва да зовем името на Господа. Ще изпълня оброците си, Господи, да, пред всичките му